Горна Оряховица се слави като един от най-авторитетните конкурси за България и естествено, че и тази година очаквам нивото и всъщност нивото е много високо. Благодарение на школата, която съществува при вас, която се ръководи от госпожа Аделина Колева, тя създаде толкова много таланти, които прославят България не само така, всъщност не само у нас, ами както се казва и в чужбина. Оценяваме ги, мисля обективно и винаги има разсърдени, винаги има разочаровани, но на конкурс, като на конкурс, просто за един звездичката блести, на определен конкурс, за друг е позагаснала малко. Оценяваме ги най-напред как пеят, естествено, щом е песенен конкурс, сценично поведение, облекло, хореография, ако е възможно, но така, основно как пеят. И трябва да ви кажа, че аз съм много впечатлена и много респектирана от таланта на младите хора. И мисля, че това е едно от много важните неща, с които българите трябва да се гордеем. Имаме много талантливи деца. Работата е в друго и съжалението ми е в друго, че не винаги тези таланти могат да се реализират. И това наистина е малко тъжно, но всъщност какво да правим? Дано звездата грее за всички, които следват целта си и искат да пеят.